я осъжда да изтърпи наказание в размер на 11 месеца лишаване от свобода. На основание член 45 заменя това наказание с настаняване в трудово-възпитателно училище. Заседанието е закрито. Ана! Извинете, бих искал да взема делото. Аз съм тук, за да ответя му. Моля, има поне за нас. Добре. Искате делото? Да, бих искал да взема делото. Дайте го вземете. Много ви благодаря. Радвай се на произведението си. Аз съм идиот, че дойдох тук. Браво, моето момиче. Какви приятни срещи, а? Ромео дошъл при своята Жулиета без разрешение на бюрото. Па то е фантастично. Ана, другарите от завода съвсем не вярват, че... Завода другарите, това разбрах. А ти? Маман, моят татко първи не е ли тук? Ана, не бъди лоша. Ана. Пардон, може би из Европата. Аз мисля, че делото общо взето мина добре. Свидетелите по 24-то дело, моля. Свидетелите по 24-то... Дръжте вълшивия баща! Не се е бил в Испания, но деца бие чудесно. Подписвам с 2 ръце. Ало, малката. Ще се оправи. Това е положението, скъпи ми Ромео. Това е истината. Светата Жулиета от завода е няма. Сега иди в бюрото и разкажи с думи прости и хайде гледай си работата. Извинявайте, го обичате. Да, с удоволствие. Аз мисля, че няма нужда от милиционер. Не знам. 6 пъти е бягала. Няма значение. Добре. Довиждане. Поздравете от мен специално директора. Непременно. Довиждане. Довиждане. Милиционер. Свободен сте. Слушай. Чао, Темида. Mon amour, my love. Ела пак при мен таз вечер и в моя живот аз ще те зова. Хайде, вземе багажа. Мацко, в една любовна комбинация с мен участваш ли? Ого. Значи не искаш. Добре. Тогава аз си отивам.
Буташ оградата! Яс! Здрасти, Кирилов! Добър ден! Аз имам малко работа. Сега, после се видим. Да! Хайде! Момичета! Готови! По местата! Слушай моята команда! Аз съм официалните лица! При команда! Почти! Хайде, житните косове! Пей! Напред, другари! Усмихнато! Усмихнато! Иди! Навече са хубаво! Добри са, увидите ги на другари от Министерството, на другари от Градския съвет, бързо! Здрасти. Здрасти, какво правим? Абе, бягай от тук, бе, какво другари ходим, бе? Какво става? Голяма репетиция? Голяма работа. Дръж малко. Да. Много поздрави, другари, поздрави. Благодарим. Това ли е? Ето досието. Добре. Ами аз отида да се пребудя, а? Отивай. Хайде. Обаче, я покачете лозунгите ви дотатък. Капнах. Що репетиции, що чудо. Чакай за се. Да бутнеш една ограда не е малка работа. Един път на 100 години се случва. Нещо като слънчево затъмнение. Но утре край. И шумният празник завърши. Както е казал поета. Какво се смееш, маме? А? Какво смешно има? Ти си била в училище Прогрес. Какво прави там моя колега Константинов? А? Нали се сеща за кого ти говоря? Вие. Не бе, аз те казвам за този Константинов. Вие. Аз съм вие, а не ти. Имайте го предвид, моля. Правилно. Правилно, другарко. Правилно, другарко Чакърова. Какво ме гледаш? Харесват ли ти? Че защо, бе? Не са лоши. А сега вие сваляте полата. Вие. Браво! Имах си хас да знаете и за Битълсите. Абе, Битълси, любителси, проглушиха ми ушите. Ето това се казва Макаренко. Кондов. А? Казвам се Кондов. Фалшификация на биография? Да. Чекай, какво си правила? Защо? Направила съм го, що ме факт. А защо ето това вече може да ме ядоса? Не ме питайте. Не ми е приятно. Спокойно, спокойно. Аз те питам като... Като? Като човек. Ако ти си човек, изобщо няма да вярваш на тази хартия. Аз лично не я признавам. Добре, добре. Нека почива. Айде. Все пак закона се е закон. Закон, който не ме признава, не е закон. Хайде сега да вършим престъпление. Така ли? И аз стига с тези престъпления. Аз си върша престъпления, като търси работа и ми отказват.
Кой върши? Аз или те? Още за и черници ми надуха главата. Социализъм! Максим Горки! Животът е пред тебе! Лукуми! А като излязах, не знам дали ме разбираш. За мен е работа. За такива като тебе няма места, моме. Свободна ли сте до вечера? Като си смениш биографията, ела пак. Добре. И аз смених тая биография. И живота тръгна. Ударничка, вестници, радио и прочие, и прочие. Но законът не харесва такива неща. И сега се радвам на твоята компания. Да. Че е компанията? Това не ме вълнува. Се чупя. И къде ще отидеш? Теб какво те интересува? Мен? Що? А може би и теб. Но докато си тук никакви цигари, алкохол, да сме наясно. Елена, я елате насам, момичета. Я се запознайте с новата си другарка, Ана Чакърва. Ай. Гретхен. Сит. Георгиев. Румяна. Петрова. Ася. Надя. Стойчева. А това е Елена Данкина. Тя ще ти обясни всичко. Данкина. Къде се крият тук ченгетата? Няма такива. А кой ви пази? Никой, ние сме на самоуправление. Е как? А Даскали? Другари Кондов има доверие у нас. Не чух добре. Доверие ли каза? Да. Очудвам се на твоите нерви. Ти на моите, аз на твоите. Чакай, ти за шамара ли говориш? Смятам, че точно тя не заслужава. Точно тя. Така се кълчеше, че ако ти беше на мое място, съвсем другояче щеше да разговаряш. Да. Ние ще остареем на тая тема. Знаеш ли, твоята доброта ще ти изиграе някакъв номер. Сигурно. Аз се намирам в много смешно положение. Уча младите хора, но изглежда съм устарял и не разбирам много неща. А теб те по-леко, ти си по-близо с годините си. Моля? Не пушите ли? Вие? Не са трезор наистина, но все пак... Вие? Пушите ли? Маро, стани. Браво! Добре си ги дресирала. По-рано ли ще те пуснат? Внасенето на цигари е забранено тук. Дай. Слушай, малката. Аз не съм ти тая. А коя, моля? Мене ме викат вълчицата. И ме знаят всички изправителни училища в страната. И до сега никой. Никой! Никой още не ме е превил. Набий си това добре в мозъчето. Лесна работа и това ще стане. А ти да си чувала нещо за мъжкото ленче? Ага. Мене пък ме знаят всички милиции и съдилища. Нали знаеш? Отваряй куфара. Отваряй. Защо ти да си виновен? Аз пак повтарям, чувството за реалност. Хората обичат да се правят на нещастни. И човек не трябва да вярва на всяко нещастие. Как да не вярвам, когато преди малко новото момиче беше една реалност, пред която аз и обществото не бива да се затваряме очите.
Всеки път, когато слушам обвинение, оглупявам. Нямам, вярвай ми, нямам аргументи да отговоря. Не си правдето казваш, че хората обичат да се правят нещастни. И може би утре, като се борим оградата... Не, ето това е сентименталност. Важното е хирургът да не плаче за пациента по време на операция, ако иска тя да е сполучлива. Всичко това е верно и не е верно. Чувствам го, че не е верно. Става дума за хора, за човек, за сърце, за млади хора. Къде да знам, бе, аз съм се обърнал. Нещата са много сложни. Пък може и ти да си прав, кой знае. Да? Кой? Емилия, кажи. Не съм забравил, обаче работа имам. Кога? Да, ще дойда. Истината, вината, но и жената. Да, и жената. Лека нас. Лека нас. Лека нас. Ще се чупим ли? Не само, че си крадла, ами луда. Хайде, нашите. А сега? Ликьор. Ма кой на коняка ми казва ликьор, ма? Това да не е само за теб. Няма сайди да пиеш. Горчиво! Горчиво!
Е, това е. Пак познатата история. Развод, втори баща, бягства от дома, интересни компании, алкохол. Емилия, спиш ли? Защо мълчиш? Защото ти говориш. Защото часът е вече един. И защото... Мама, къде отиваш? Ала, като татко ли? Да. Татко! Да. Ще щупиш телефона, не говори. Какво? Аз си лягам. Кога? Сега. Идвам веднага. Noi siamo più insieme di prima, perché... Всички ли са тук? Липсват три. Дали са в стаите? Не са. Внимание! 5 и 6 клас, строй се веднага! Строй се! Хайде, момичета, стройте се! 7 и 8 клас! 7 и 8 клас! 5 и 6 също! Маритка, къде отивате там? С кофите към реката! Бего марш! Хайде, ние вътре! Тичите! Не се пустите така! Помпите! Без паника! Хайде, горе! Che ti amo, ora che non siamo più insieme, noi siamo più insieme di prima. La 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 la. Ora che non siamo più insieme, noi siamo più insieme di prima. Noi siamo più insieme. Нищо. Нека да гасят. Да сме сигурни. Имаше един чай поне сега в този случай. Баба ми, ако беше пламнал за ичарника в провадия, половината щяха да драснат. А тук само 3. Ще има да бачкате сега. Бачкането не е страшно. Лошото е, че няма да махнат оградата. Че какво ви пречи оградата, бе? Лично аз ще я прехвърля, когато си поискам. А вие с нощи къде бяхте? Ало, обичам прокурорчетата. Без старикачени. На разходка под луната. Вземи чела най-сетне ми, огъня в сърцето ми да изгасиш. Чукарова, ела малко. Студено ли, а? Защо направи това? Кое? Тази сграда са приютели 120 момичета. Без дом, без училище. Много от тях с присъди. Но ние не ги спратихме в затвора. Сега тази сграда е техен дом. Какво ми пука от това? За такова деяние ще ти тропнат 3 години и ще ти изпратят в затвора. Такъв номер ли ми гласите? Нали си мислите, че аз съм запалила тази забавачка? А коняка? Какъв коняк? Рощици. И се заплашила с бягство. Ама сега аз наистина ще си вдигна чуковете. Палете си училището, правете каквото си знаете. Мене не ме бъркайте в тази каша, аз си отивам. Я станете, ще настинете тук. Хайде! Отлично. И тогава ще са сигурни кой е подпалил. Седни. Мислех те за по-умна.
Никъде няма да мръдна, докато не се разбере всичко това. Обещаваш ли? А коняка? Какъв коняк? Не знам такова нещо. Обещавате ли? Обещавам. Да, но щом като разберете за пожара. Чупка. Добре. Да си знаете. Извинявайте, но кой ви повика? Каква е тая тревога? Ами аз, защото пожара. Може да избягате и... Но това е... Честно дума, ти ми очудваш. Съжалявам, че така стана. Съжалявам. Толкова време измина вече, никакъв отговор няма да кажа. Пиши му. Това ли е целият пожар? Ами, това е. Какво? Огънче? Не, цигарето някъде съм си загубил. Карай, дребна работа. Чакай тук някъде. Може ли за минутка? Яка те прибери тия цвета. Ако обичате. Тази е правата. Моля ви, елате за малко. Аз? Не, вие. Аз? Браво. Нещо да ми кажете за това? Не. Значи не знаете нищо, нито за пожара, нито за бягството. Не. Абсолютно нищо не знам. И за това, кой е внесъл алкохола също? Така ли? Точно така. Добре. Свободна сте. Свободна сте, свободна. Мерси. Нека дойде Елена Данкина. Елена Данкина! Ето ги миричките. Сами ли се върнаха? Никъде не са ходили. Спали са долу в Чумурлука, Чорчо тук пияни. Я ми дъхни. Ти. Коняк. Откъде го взехте? Ама... Ние обещахме нищо да не казвам. Хайде, вървете. Хайде. Ама... Полека. Полека! Дръжте се една от друга. Гараконов. Протестирам. Тогава следовател, настоявам тези трите пияните да се задържат и докато не признаят... Айде, Но ти не разбираш ли дало да те вземе, че те са обещали! Обещали! Спокойно, другари, спокойно. Впрочем, ваша работа. Хайде, момичета, прибирайте се. Съмнително е много. Пенка Томова, имаш... Сама, че Карлова се свършва. Тя беше ли в банята по това време на Чикаро? Дай ми тази Весийка Петрова. Тя Петрова. Къде е пети клас? Защо не сте го донесли? Хайде, продължавай. Ето ти списъка. Ето ти пети клас. Разбрах, че според теб всички момичета са престъпници. Хайде, карай. Чети. Карай, бе, карай! Гледа, следовател, това не е сериозно отношение. Аз просто предложих да търсим по-системно и не виждам какво лошо. Нима не разбираш лошото!
че се ровим тука с мръсни ръце в живота на ученичките. Ние сме учители. Извинявайте. Правилно, правилно. Милицията се оттегля. Защо? Чакайте поне още 1 час и всичко ще си изясни. Тук час, там час, а тая чанта е пълна с едни такива, дето все мене чакат. Лека нощ. Един момент. Извинявайте. Така е по-добре. Ние сами да открием кой. Все пак ви разбирате това училище и нещата са... Разбирам. Добре, щом става дума за принципи, трябва сериозно. Подчертавам сериозно. Да видим, че в този скандал не е основната беда идването на милицията. Я кажи, каква амбиция те кара? Впрочем, кой и какво точно ти пречи? В момента вашето възпитание. Слушай, бе, момче, възпитанието иска най-напред да бъдем честни! Не удрайте по масата. Пийте чаша вода. А на това ще отговоря, когато се наложи, там, където трябва. Хай, стига вече, забравим основното. Да говорим за пожар. Основното не е пожара! Основното е точката... Ако ме прекъсват, аз няма смисъл да говоря. Аз съм за. Да не се прекъсва. Аз пък ще напусна събранието, ако този Анцук остане още 1 минута тук. Другарю Кондов, какво става? Другарю Кондов, аз мисля, че нещата трябва да се конкретизират. Да се опренагледят някакси. От двете страни. Ти чуша се какви глупости говориш? Как? От двете страни. Я стига наивни циркаджийски номера. Как циркаджийски? Казах. С такъв не мога да остана в една стая. Другарю Кондов, това може да реши само министерството. И аз също мисля. Тук министерството съм аз. И настоявам. Да не упростяваме нещата. И повече възпитание. Така. Когато стане пожар, първо се пита кой го е подпалил. Логично ли е? Да, логично. Така. Ние нямаме право, заради някакви неясни идеи, дори те да са гениални, но повтарям, ние нямаме право, нито морално, нито гражданско, да укриваме престъпника. Защото утре може да пламне цяло едно училище. Това е въпрос колкото граждански, толкова и педагогически. Затова, може би, трябва да говоря за съвременна педагогика. Защото нашата практика си е оказала дълбоко разделена с това понятие, да не кажа потъпкала това понятие. А какво е съвременна педагогика? А? Да се роим тук из книжата и да удряме шамари. Така ли? А да укриваме от милицията. Така ли? Така. Защото... Чувате ли? Какво да говоря? Знаете, че нашият авторитет е застрашен от тези престъпнички. Извинете, ученички, а не престъпнички. Да. Застрашен от вашата сантименталност, от вашата Дон Кихотщина. Аз не разбрах. Значи ли това, че трябва да се откажем от разграждането? Разграждането е новаторство заради самото новаторство. Ефектни пози. Това е християнщина. Никому не нужна... Всъщност, защо да говоря? Имаш ли спиране? Мисля, че имам. Чакай се. Аз съм учител. И от 7 години, откакто съм с тези момичета, едно нещо ми стои в главата. Тези деца фактически нямат родители. И вие го знаете много добре. За тях ние сме техни родители, Кирилов. И когато стане пожар. Сега аз повтарям като тебе. Особено когато стане пожар. Те също се нуждаят от уважение. Добра дума. Но изглежда, че това е много скъпо. Щом като хората ги е досвидял. Не разбирам какво искаш да кажеш. Но затова пък разбираш много добре какво вършиш. И така училището гори. Някой го е запалял. В момента не е важно кой. Защо да не е важно? Не е важно! Домът на нашите деца е в опасност. Ти, вместо да отидеш да гасиш,
Губиш цели 5 минути да звъниш. И то не на пожарната, а на милицията. Странно колко малко болка има в твоето сърце. Щом като това е първото нещо, което може да ти дойде в главата. А ако беше истински пожар? За тези 5 минути можеха да изгорят 20 момичета. 3 кубически метра дърва или... Какво ли ще обяснявам, що ме мъчи само? Нали знаеш, даже по-добре от мене знаеш. Ти не си глупав човек. Ти си дълбоко неправ. Дълбоко нечестен. Без квалификация, моля. Виж какво, Кирилов. Един съвет, братко. Ти имаш много теории, големи амбиции. Може да станеш голям човек на добър час. Сега, дали ги одобрявам аз тия твои амбиции, тя си е моя работа. Но ти не си за учител. И най-малко за такъв род училище. И никак конкретно за това училище. Искам да кажа за физкултурника. Не обичам хора, които непрекъснато дебнат из ъглите. Това, че не съм го ударил до сега, ми струва нерви. Но това няма значение. А сега като директор заповядвам да се махнат тия папки. Това е. Не се заплесвай, май. Виж каква природа, бе. Здрасти. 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 Заповядайте. Обикновено при Молиер героят винаги се явява в второ действие, но Клас стани. Добре дошъл. Седнете, седнете. Продължавайте. Мерси. Молиер. Сега ще се върнем към глаголите. Аз се разхождам, je me promène. Аз подпалвам. Une expression très intéressante. Типичен френски израз. Аз подпалвам, j'incendie. Ти подпалваш, tu incendies, il incendie, nous incendions. Кой ще продължи? Bien. Nous incendions, vous incendiez, ils incendient. Merci. Хайде! Горе, горе! Ти що не работиш, ма? Ма я си гледай. Метла искам. Дайте бе, какво сега с попата? Бе, метеш ми в краката.
Ана, царица си. Писна ми това бачка. Дай. Какво правеше там? Защо се криеш от нашия човек с бомбето? Ами... Без ами! Ти ли подпали? Божечко, как страшно ме гледаш. Без преструвки. Казвай! Като искаш да знаеш, аз съм. Щом искаш да знаеш? Идиот! Ще ти дам аз едно, щом искаш да знаеш. Какво има? Че въпросът е не само педагогически, но и юридически. Как карате, Кирилов? Как върви? Ами, както каже началството. Конде, ти винаги си ме разбирал. Аз имам всички основания да махна тая ограда. Това е, че именно сега нямаш никакви основания. Въпреки пожара. Ако щеш, именно заради него трябва. Твоите колеги, знаеш много добре, не одобряват. Ако под колеги разбираш Кирилов и физкултурника, нали? Аз знам кой е направил пожар. Е, нищо. Важното е, че знам и ще се вдигам. Не искаш да кажеш, така ли? Не. И няма нужда. Аз също знам. Тогава, щом като знаете, аз имам вече право да бягам. Да, но следователят не знае. Вие няма ли да му кажете? А защо не му кажеш ти? Аз няма да издам никого. И аз. Тогава какво ще правим? Аз ще се чупя, а вие правете каквото си искате. Айде бе, Конде, къде се забавим? Къде бързате, бе? Детски гордо плува по златни вълни. Оставете ми да се разправя с тази роля. И гордо плува по златни вълни. Къде? Това е ясно. Конде, за разграждането помисли още един път. Да, тая Чакърова няма ли други близки? Има един Петър. Петър Славов, Петър Матев, нейн колега от завода. Именно, аз му телеграфирах да дойде. Чакам го, но не знам. Да, това не ме интересува. Хайде. Довиждане. Довиждане. Конде, успех. Аз ти вярвам. Все пак помисли още малко. Другари директор, Ана Чакърова на свиждане. Един момент. Извикайте Ана на свиждане.
Заповядай. Мерси. Всеки случай, другаре Кондов, ти за пръв път идваш на това място, а? За пръв път. Тук за първи път. Какво каза за Кондов? Нищо, добър човек е. Какво е това? Кое? Ага. А ако не беше телеграмата? Аз пак. Пък аз глупачката. Си мислих, че той сам от любов. Любов? Слушай, Ана. Ана! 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 Ана, чакай! Какви си тия глупости? Спри, ако ме обичаш! Какво искаш? Назад! Назад! Другари възпитатели, от кога любовта влиза в номерата на педагогиката? Какво става? Какво е това безобразие? Я си гледай работата. Така ли се говори с дама? Ето го отново нашия разговор. Вие направихте такава. Кой е направил? Чакай, Ана, какво се е случило? Да, той ме направи такава. Но и ти. И всички. Ето ти Софията. Приятно прекарване. Но нали сме заедно? Заедно само до тук. Хайде, чао. Моля те се, ще те чакам в Мимоза. Майката я няма, отиде на бани в Кюстендил. Ако не е оставила ключа, ела вкъщи. Благодаря. Няма нужда. Вие как сте? Добре. Децата правят били, ей го. Бягай от тук, прибирайте се, казвам, Стоянчо. Айде, айде, ще изкапа стане. Бягай от тук, бе. Бягай. Стоянчо, ще ме поместа. Внимание! Пътниците за Будапеща, Берлин и Копенхаген, които ще летят със самолетът на Тапсо И-18, линия номер ЛТ-103, моля да предадат багажите си на гише номер.
правиш? Здрасти, Маце. Видя ли какво готино гадже си е хванал баща ти, а? Видях. Каква кола? Фамозна. Мечтата на анунцията. Мухер. Ей, какви готини картички! Женева, Венеция, Рим, Неапол. Mai più nessuno al mondo t'amerà così. Per te nessuno al mondo soffrirà così. Nessuno mai saprà cosa sei per me, ma forse il mio cuore sa che vivo per te. Sei tu, conosci il mondo, tu conosci me. Se tu ti stai perdendo, tienti stretto a me. È stato un solo destino che due cuori unì. Mai più nessuno al mondo t'amerà così. Царица, страшно. Браво! Ами, Бетина Карст. Оля, ти... Маце, ти не ме обичаш вече. Обичаш ли ме, Маце? А? Не обичаш. Тая вълча лапа, като ме бия, аз пак ще целувам. И тези крака, които бегат от мен, и тях ще целувам. Пак. Не обаче във всички филми. Аз съм чел, например, във Война и мир има 20 души убити, ако не и повече. Ей, големо клане е паднал. Може, бе, но ми се струва ти. Коняк или вермут? Коняк! 7 вермута и 6 коняка. За мен е ликьор. Ликьор! Ай, че красотия! Кой е домък на тая кранта? Съвсем заприлича на Долче Вита. Това е, братче. Никъде не можеш да останеш сам.
вземи, че уния ще ги изядат. Къде го взе? От училище. А пари? Без пари да не съм луда. Какво става? Какви са тия скандали? Маро, върни се, Маро! Другарския съд при училище Лиляна Димитрова реши: първо, за това, че ученичките Ана Чакърова и Мария Стойчева, след като са избягали, са се върнали доброволно, колективът им прощава. Второ, за това, че ученичката Мара Стойчева откраднала шоколад от кооперативния магазин и то в деня, когато трябваше да се свали оградата, тя се наказва да изяде пред строя кутия шоколад. С това другарския съд порицава нейното поведение. Спокойно, моето момиче. Хайде. Ето ти едно аспиринче. Изпий го и заспивай. Мерси.
Заспивайте, че е късно. Айде. Дайте ми милицията. Да. Сега на пожарата ли трябва да звъним или на милицията? А ти на кого мислиш? Писта! Добър вечер. Първо, един въпрос. Това не е затвор, нали? Не. Не е затвор. Браво, бе! Значи аз печеля бас. Тогава искаме свиждане. Нали свижданията са позволени? Мълчанието значи да. А щом значи да, тогава дайте ни свиждане Саня Чакърова и Мара Стойчева. Те са ни роднинки. Добре! Ще ви дам свиждане. Байколю! Извикай Чакърова и Стойчева. Ето ги. Говорете сега. Тия, значи, двете трябва да дойдат с нас. Добре. Стига да искат. И как няма да искат? Слушайте, ако Чакърова и Стойчева желаят да вървят с вас, нека вървят, ние не ги спираме. Но ако не желаят, ще се махате веднага. Иначе ще звъня на прокурора. Чак пък толкова. Браво, бе! Ти си бил демократичен. Не искам. Айде, вълче. Какво справиш на светица, ма? Курва с курво. Шети! Лека нощ! Другарю Кондов. Да? Искам да поговоря с вас. Да, Сели? Аз... Аз исках да ви кажа, че никой досега това с онези. Вие сте първият човек, който се бие за мен. Хайде. Сега остава. Стига. Не, така. Прощавайте. Ние идвахме за дежурството. Извинете. Той беше някакси тука, така. Тя е така. Дали се целуваха, не мога да кажа, не знам. Съжалявам, че присъствам на тази неприятна сцена. Успокоен съм. Не аз предизвиках анкетата. Много съжалявам, че именно аз съм втория свидетел. За случая вече казах, те наистина бяха прегърнати, но помислете. Ако това е любов.
става много сложно. Много рисковано да съдиш. Моля, обърнете внимание. Свободен ли си? Да. И ти също. Да, сериозен въпрос. Да се върнем още веднъж. Няма смисъл да продължавате. Аз ви казах всичко. Щом като не ми вярвате? Чакай, къде хукна? Не се прави на обидено дете. Знаеш, че аз ти вярвам. Каква е тая дисциплина, другаре Кондов? Какви са тези нерви? И ние разбираме от истина, щом сме тука. Извинявайте. Извинявай. Добре. Ще трябва временно да се оттеглиш, докато се изясни истината. Хайде и не се сърди. Това се казва скандал. Лъжа или истина има свидетели. Слуха върви, това е страшното. А за тези училища това е фатално. Не решавайте. Казвайте, го познаваш. Приятели сте. Никакви приятелства, когато има нарушение. Никакви. Ако наистина е влюбен? Значи ли това невинност? Какво ще се влюбва? Накъде отиваме, ако всеки почне... решавайте. Това няма нищо общо с пожара. Аз съм тук за престъпленията. А дали любовта е престъпление или обратно, за това има разни становища в света. Все пак всичко това нас не чака. Решавайте! Емилия, не бива. Аз ти казвах, остави ги тия, да не казвам какви са. На всичкото отгоре сега срам трябва да бера. Ще си отида на село при мама. Пък ти ако щеш, това дете твое ли е? За него мислиш ли? И то ще стане като тия, като твоите там. Всичко скъпо ти е там, пред твоите. За тебе ние не съществуваме. За тебе ние сме нищо. Само те. Защо плаче сега? Успокой се сега. Виж, детето се разплаче. Чакай, че звъните. Да. Ало, другаре Кондов? Ало, Кондов! Ало! Странно, не отговаря. Кондов! Министерството ли е? Да, другаре Петров, моля. Другаре Петров, Кирилов се обажда. В училището има масово бягство. Какво да правим? Защо сте тук? Ана, какво се е случило?
Вие трябва да се върнете в училището. И това ще стане, има време. А сега обратно. Айде. Сядай! Въпрос ние трябва да се разберем. Ние трябва да сме. Здрасти, пане! Но моля ви се. Да, сега една минутка. Нали всичко свърши? Какво търсите? Какво е това? Късо. Какво късо? Най-късото съединение в живота ми. Случва се някой път, виждаш един човек и си сигурен, че е мошенник. Да кажем някой човек фанцук. Искаш да го фанеш, няма за какво. Няма закон, няма точка. Исках да бъде той. Много исках да бъде той. И не видях това. Абе, вие сбъркахте, ама и аз сбърках. Ей! Ей! Извинявай, ме дойдите. За какво? Напред! Напред! Къде го намерихте? Thank you.